Казвам се Тихомир Тодоров. По-настоящем съм четвърти курс молекулярна биология в Софийския университет Свети Климент Охридски. През 2015 година, лятото, имах невероятната възможност да участвам в стипендиантската програма на Amgen, която се нарича Amgen Scholars Program. Получих възможност за стаж в лабораторията на професор доктор Урих Франц Хартел и Манасчет Хартел в института Макс Планк по биохимия, департаментът по клетъчна биохимия, които си колаборират с университета Лудвиг Максимилианс в Мюнхен, Германия. Имах възможността да се включа още от началото на проекта. Общо казано, занимавах се с изучаването на нагъването на белтъците. Изучавахме белтъкът, който е ключов за фотосинтезата, това е рубиско. Това е белтъкът, който улавя кислорода от атмосферата и го включва в органични съединения. Той подлежи на регулация от един друг белтък, който се нарича рубискоактиваза. Това, което беше цел на нашите изследвания, беше да разберем как точно тези два белтъка си взаимодействат, тъй като за това се знае малко все още. Това има и глобално значение, тъй като се смята, че до 2050 година глобалните изисквания за хранителната продукция ще нараснат с поне 25%, а рубиско и рубискоактивазата са все още неефективни ензими по своето действие. Затова, ако знаем повече, ние ще можем да окажем влияние върху това. Изобщо не съм се замислил дали да кандидатствам за програмата Amgen Scholars, тъй като тя ми дава възможност да видя науката в действие, да се докосна до първокласна апаратура, до употребата на различни методи, да видя как се провежда даден експеримент, да участвам в него, във всяка една стъпка от него и в същото време да получа различни възможности за своето развитие. Много са ценните неща, които научих от Amgen Scholars Program, като на първо място това е как се провежда един експеримент. Всичките трудности, целият мисловен процес, който трябва да се включи, критическото мислене, провеждането на експериментите, анализа на данните, също така написването на научни статии, на научни проекти, представянето на научни проекти пред аудитория, които са изключително важна част от кариерата на един учен. Без да се замисля, бих препоръчал Amgen Scholars Program на други студенти, защото това е една уникална възможност да изживеят, може би, най-жестокото лято, което са имали до момента, като запознаване с разнообразни хора, запознаване с разнообразни места и най-вече във всичкото това, цялото това изживяване, те да вмъкнат развитието си в науката.